Здравейте, вие сте с Health Morning, сутрешното предаване на единствената здравна телевизия Код Health TV. Посрещаме ви отново в началото на 2021 в студиото ни със следните въпроси. Как повлия изолацията на българското семейство? Направи ли ни по-близки или точно обратното? В следващите минути ще се опитаме да си отговорим на тези въпроси с психолога в студиото Младен Владимиров. Здравейте и добре дошли. Благодаря за поканата. Здравейте. Здравейте, добро утро. Как посрещнахте нова година? Как сте в тази ситуация? Аз съм добре. В физически, психически, емоционален, социален, всякакъв план съм добре. Добре посрещнах, аз ги харесвам тия празници. Въобще декемврийските празници са много хубави. И идеята на това е, че ние зимно време много се изолираме още от едно време. Не е имало толкова много полска работа, приключило е всичко, всичко е събрано и хората се изолират. Изолират се, отчуждават се и затова са създадени толкова много празници, защото самотата, отчуждението води до едно преживяване на апатия, дори депресивност. И когато всичко ти е пълно като зимнина, нашите прародители са решили пък и много празници да вкарат, за да може да се срещаме, да се виждаме, да споделяме. Много важно е това за нашето психично здраве. И предвид това, за което ще си говорим, че пък ние малко бяхме отчуждени цяло лято и пролета, това ни идва доста добре. В този смисъл посрещнахме ли 2021 година този път с по-различни пожелания от обикновен? Със сигурност най-водещото е да сме здрави и предвид телевизията, в която се намираме, да сме здрави, да сме здрави. Със сигурност си давахме сметка, че материалното трябва да отстъпи на общото ни здраве и психично и соматично. Така че да, със сигурност посрещнахме по един по-добър начин. Обаче пък си имаме и някакви такива стереотипи, които неправилни, като бомби, като потреба на свръхопотреба на алкохол, преяждане, които май не се сетихме да ги оставиме в 2020 и си ги пренесем и в 2021. За съжаление. Така. Да. Все пак спасиха ли ни коледните, новогодишните празници малко от депресията, около изолацията или пък може би усетихме по-малко, тъй като казвате всеки път през зимата сме по-изолирани, така или иначе. Ох, много е трудно да се говори, да се генерализира на кой какво му се е случило. Има една поговорка, че в огъня хартията гори, желязото се калява. Различните семейства, различните хора по различен начин преживяха празниците. Някои със сигурност са силно неудовлетворени заради липсата на коледните банкети, преспиването с напиването, невъзможността да ходиш по молове, да правиш нея грандиозни пазарувания, това, че не можеш да затвориш ресторант и да слушаш музика, а трябва да го правиш в домашна среда, трябва сам да си готвиш. Някои пък намериха смисъл в това да останат и видяха ползите, добавената стойност. Забавихме малко темпото, дарохме си сметка, че има какво да направим в домовете си, дарохме си сметка, по-голяма част от хората ми се иска да е така, за някои хубави позабравени навици, да подредиш, да говориш с децата, да звънеш на възрастните родители, да четеш книги, защото дигиталните технологии много ни го откраднаха това. Едно такова завръщане обратно към едни хубави традиции, които са много, много важни през този именно семейен месец, коледните празници, празниците на Бъдни вечер, празника на бащата, на Свети Йосиф. Въобще важни, важни, важни дати, свързани с като символ с българското семейство и въобще с семейството. Какво се промени през последната година в тази ситуация основно за хората според вас? Желанията им, стремежите, ясно, че са вече в съвсем различна насока, но през вашия професионален поглед, кои са основните неща, които като психика, като разбиране се промениха? Със сигурност не се промениха много неща. Аз го казах, станахме може би по-отговорни към здравето си или станахме по-вглеждащи се в нашето здраве. Но пък неща, които дълги години замитахме и така с широко затворени очи не виждахме, като това как учи нашето дете, това как се чувства партньора ни, това, че злоупотребяваме с алкохол, това, че сме неглижирали възрастните си родители, това, че
жилището ни е, се нуждае от ремонт и трябва да приспособим пространства, в които и децата, и ние да се чувстваме добре, когато работим хоум офис. Ето тези неща излезнаха сега. Всъщност видяхме всичко, което през годините не искахме да направим. Още някакси получи се като катализатор на реакция. На реакция по отношение на, на всички, от които имахме нужда. Учители, лекари, полицаи, политици. Станахме някакси по-активни. Станахме по-изискващи. То в тази връзка, вероятно, се случиха и част от протестите през летните месеци. Но вече си дадохме много ясно сметка какво, колко сме пропуснали. И като казах катализатор, още повече се заостриха едни страхове. От една страна страховете на тези хора, които през последните години ги нарекохме антистратези, хората, които си казваха, че държавата не се грижи за тяхните деца или че мисли нещо лошо на тяхните деца. От друга страна, хората, които следващите години ще бъдат особен фактор в обществото, антиваксърите, хората, които се притесняват за здравето на децата си, хората, които в момента подават едни теми през социалните мрежи. Задарохме си въпроси за домашното обучение. Имаше, спомням си, през годините, когато особено минаваше закона за предучилищно и училищно образование, много родители, които бяха така, казваха, че панацеята за най-доброто обучение е хомскулинга, детето да остане вкъщи. Видяхме, че нищо по-добро от българското училище не е измислено. Видяхме, че никой май не е по-подготвен да посрещне децата с техните образователни, емоционални, социални, възпитателни нужди от български учител. Видяхме, че няма по-добра среда за обучение от класната стая и всичко, за което родителите си мечтаеха, в един момент се оказа, че е съпътстващо и допълващо, но не може да бъде основа. Ето едни такива въпроси, на които дълго време обществото не искаше да отговори. Сега просто назряха и дойде времето да си отговорим на тях. Във всичко, което казвате, долавя ми една нотка на тъга, може би, но все пак, има ли нещо положително? Хубавите неща от 2021 година. Успяхме ли да осъзнаем, че няма нищо по-хубаво от реалното за сметка на виртуалното? Много ми се иска, когато всичко това приключи, и да излезем точно с този извод, да си кажем, че по-духовните неща, по-терминалните неща, нещата, които се случват във времето, кариера, семейство, успех, престиж, са по-важни, отколкото материалните придобивки, защото ние си даваме сметка и как се промениха подаръците по време на Коледа. Последните години имаше една страхотна надпревара за дигитални технологии, за смарт-устройства, деца, които още не са тръгнали на училище, вече им се купуваха таблети и телефони. Сега, понеже видяха, че детето даде друг смисъл на смарт-устройство, не го видя като средство за забавление, а го видя като средство за обучение, вече се отдръпнахме и започнахме да мислим за някакви други неща, по-нормални. Игри, книги, пъзели и неща, които развиват и въображението, фантазиите, творчеството, онази съзидателност в децата. Да, аз изненадах се, че звуча тъжен. Може би, когато заговорих за българското училище, някакси дойде в мен една тъга, една носталгия, защото няма нищо по-хубаво от ни пълни коридори, ни пълни училищни дворове. Всеки, който е влизал в българско училище, е бил в училище, знае колко е тъжно лятно време, когато училището е празно или дните на ваканциите, а колко е хубаво, когато децата дойдат. Но пък български учител тази година, освен че получи признанието на родителите, на обществото и на всички, които забелязах неговата работа, български учител имаше два пъти първи учебен ден. Сега един път след Нова година и един път на 15 септември, така че какво по-хубаво това сега, дай Боже, и след време да се върнат и по-големите, така че може би ще посрещаме три пъти децата в българското училище. Какво по-хубаво от това? Едно ново начало. Липсата на ходене физически на децата на училище, според вас,
колко негативно се отразява? Много. Много. Ние тези последици даже не може да ги измерим в момента, защото той като повишаване на температурата, сега действаме симптоматично, ще видим с тези последици, ще се борим много-много дълго време, но пък пак казвам, българската образователна система е подготвена. Май една от най-подготвените системи по време на COVID я видяхме. За първолаците е пагубно. Те просто не можаха да изградят умения за учене. Те, връщайки се в реалната класна стая, сега те първа учителите ще трябва да ги нормират, да ги дисциплинират, да изграждат това, което се нарича менеджмент на класна стая. Правила, порядки, норми, изисквания, очаквания, ще се борят за йерархия, много важни неща. За тези пък, на които им предстоят важните изпити, седмокласите с националното външно оценяване, първи гимназиален етап, 10-ти клас и тези в 12-ти клас, това също е доста така неприятно, че ще трябва да учат в онлайн среда, защото ние, групата на връстниците, нашето огледало, ние там се нормираме, се измерваме, сравняваме. Има деца, които учат така нареченото колективно учене, те обсъждат своите идеи, те критикуват, правят нещо, което е хубавата българска дума, брейнсторм, сравняват се, особено при тинейджерите, влюбването, групата е много важна е за тинейджер, особено защото тинейджерската възраст е свързана с бунт към възрастните, с еманципацията, а пък ние сега не само, че не може да отидем в групата на връстниците, а трябва да се върнем при мама и татко някакси. Там, откъдето бягаме, там ни върна, но мисля си, че просто сме оставили нещата на пауза, много бързичко ще дигнем тази пауза и те ще могат да си наваксат. Дано при по-големите през годините са успели да развият умения за самостоятелно учене, за да могат да си наваксват. Защото, особено когато има асинхронно за зрителите да обяснят, това е когато учителят постави задача, не преподава в реално време, за да има обсъждане, а постави задача за самостоятелно учене, за развиване на отговор, за търсене на съдържание в интернет среда или в книжни източници и ученика трябва да си отговори сам. Тогава именно уменията за самостоятелно учене, ако ги има, ще е нещо добре, но ако ги няма, ученика ще е натрупани дефицити, с които ще трябва да наваксваме в последствие. Ако говорим за отношенията вътре в семейството, според вас, като разбира се не генерализираме, но какви са вашите наблюдения? Повече се сближихме или пък си омръзнахме? Аз го казах, някои семейства излезнаха по-силни. Наскоро гледах директора на една от столичните акушеро-гинекологични болници, който каза, имаме пик на раждаемостта, което е страхотно. Това е добрата новина на 2020. Ще имаме много бебета. Ще видим след години как ще бъде този набор, как ще ги приемаме в училище и как ще ги приемаме в детска градина, защото този бум ще се отрази особено в столицата на местата в детски градини, което си е традиционно проблем, но пък се увеличиха и случаите на домашно насилие. Българина традиционно злоупотребява или има вредна употреба на алкохол, нещо, което по време на COVID се задълбочава. Защото ние си знаем, че алкохола сваля стреса. А пък нека да си кажем, че всичко, което се случваше и в медийно, и в дигитално съдържание, ни страхуваше. То ни напрягаше, ние развихме своите страхове и ги управлявахме през психоактивни вещества, като най-достъпното, най-популярното е алкохола. Ама алкохола сам по себе си е депресант, който влошава съня, влошава общо състояние, сваля имунитета, нали? Не трябва да го разказвам, вашите зрители са достатъчно интелигентни и го знаят. А от друга страна домашното насилие, ти да си затворен, особено в първата вълна, когато почти не можеше да излизаме, сега имаме възможност при втория локдаун да излизаме, но тогава почти не можеше да си излиза и ти затворен в едно пространство с твоите си хора, някакси започваш да онези неща, които дълго време си крил, да излизат на повърхността и случаите на домашно насилие се увеличиха, което е притеснителното. Българското семейство традиционно подценява този проблем. Ние като общество, като цяло подценява проблема с домашното насилие, някакси оправдаваме си го, някакси си го приемаме по нашия си андрешковски начин, но този COVID дойде като стрес тест на цялата обществена система и на всичко, което се случи и в здравоопазване, и в
вас, медиите, как ще говорим. И в това, че повече действаме реактивно, по-малко като превенция. Ето сега виждаме, миналата година имаше проблем с празните водни басейни и язовири. Сега пък виждаме проблем с пълните водни басейни и язовири. Нали? Ние малко действаме реактивно, нямаме действие преди действията. Превенцията ни липсва и ще трябва да помислим за превенция на всякакви неща и как да развиваме кадри. Това е всъщност стрес-теста на системата, управлението на риска, от тук да развиваме кадри. Образователни кадри, социални кадри, които да могат да работят по места, да развиваме здравните кадри от специалистите по здравни грижи до лекарите специалисти, да развиваме здравната система като леглова база. Въобще много, много неща. Всичко това в момента, просто както се едно една предошла река, сега тя в момента се успокои, сега ще видим кой камък къде е легнал и да направим една картина на обществените системи и на семейството в частност. И да помислим за политики за семейството, защото през последните години имаше изключително много политики в различни области, но когато преди години се размечтахме да направим и политики по отношение на родителите с така наречена стратегия за детето. Тогава държавата, казвам го най-отговорно, абдикира, остави една група родители да пипат родителски страхове. Много късно държавата разбра през един случай в Сливен, че това се случва. И реакциите бяха изключително остри. Но изключително закъсняли и ако тогава имахме навременно правилно говорене, например, така както беше Националния оперативен щаб в началото на COVID-кризата. Ако имахме такова правилно говорене, сега нямаше да имаме родителски страхове, свързани с това да пуснем детето си на училище или пък да си сложим ваксина, защото все още не може да управляваме слуховете и фалшивите новини. Като стана въпрос за страхове, трансформира ли се страхът от вируса и от пандемията в страх от ваксините към настоящия момент? Може би да. Може би да. Когато имаме страхове, ние търсим отговори. Отговори в себе си, как можем да се справим, най-общо дисциплина, дистанция, дезинфекция, а пък от друга страна, хората, които са до нас, които сме натоварили с отговорността да се грижат за нас, очакваме от тях отговори. Когато дойде отговор, ние казваме, не е верен, не го искаме този отговор, дайте ни друг отговор. Ами, май друг отговор няма. Но през последните години, пак казвам, позволихме да се създаде такова понятие като антиваксър и сега ще си берем плодовете на това, че позволяваме нещо такова да се случва. Защото казахте преди малко правилното говорене в началото от Националния оперативен щаб. Сега говорим за хората, на които би трябвало да делегираме доверие, а всъщност се оказва, че не им вярваме. Защо се получава така? Ами защото има двойственост на командите. По време на една криза или на една екстремна ситуация трябва да има единство на командите. И когато кажеш нещо, след това седиш зад думите си. Дори да е било погрешно, да излезеш и да кажеш, мили хора, към този момент, при това напрежение, при тази липса на информация, това беше най-правилното решение. А когато ти казваш едно решение и късно вечерта го сменяш, това остава усещането за експеримент. Остава усещането за игра с публиката. Остава усещането за илюзионист, който иска да направи фокус някакси като измама. Остава усещането за несигурност и за двойственост. Пък ние искаме сигурност. Ние в крайна сметка искаме да дойде човек и да ни каже, знам какво правя, знам как да го направя, знам кога да го направя и ще го направя за теб. И когато кажеш нещо, след това го смениш, остава усещането, че абе, дай да видим опит, грешка. Малкото дете учи така. Хората, които са по-големи, би трябвало да стъпват на факти и на основано на доказателства да взимат решения. Неяснотата от това какво ще се случи в бъдещето ли според вас е един от най-сериозните проблеми пред хората? Това е COVID. COVID ни направи не само повече европейци, той ни направи повече планетяни. Видяхме, че нещо, което се случва в Китай, може да дойде при нас. Неяснотата в световен мащаб е големия проблем. Положението от неясно май отива към опасно и ние сега ще го наблюдаваме, нали, всички седим пред телевизорите и казваме, това дето се случва в щатите, нас май не ни интересува. Ами не, всъщност видяхме, че сме прекалено свързани като живеещи на една планета
и че това, че географски не сме на един и същи континент, няма абсолютно никакво значение. Всичките трансформации обществени в различните държави, несигурността в арабския свят, видяхме какво доведе с беженците, случващото се в Китай, видяхме какво донесе на планетата. Което също си мислехме, че няма да стигне до нас и няма да ни окаже влияние. Ние сме точно като малкото дете, пътеводител на галактическия стопаче. Щом аз не го виждам и то не ме вижда. Нали? Далече от нас това нас не ни засяга. И не, всъщност всичко ни засяга. Ние виждаме, че едни политики, взимани в Германия, могат да се отразят в България. Едно заболяване, идващо от Китай, може да се отрази на цялата планета. Неясни са нещата, случващи се в световен план, и това ще ни държи следващите години. И си мисля, че ще правим политики и ще правим обществени трансформации с много по-къса писта, не толкова дълги. Ние видяхме дори Обединена Европа как вече гласува в началото на годината един бюджет, в края на годината съвсем различен. Тя си сменя политиките, как в началото на годината мисли за миграция, в края на годината мисли за вакцинация. Така е. Обществата са гъвкави и трябва да се научим на гъвкавост, защото иначе ако останем в една ригидна позиция и си кажем, ние тази година сме си гласували, това ще си го правим. Не най-големите, а най-бързо променящите си, най-бързо движещите се ще бъдат успешните следващите десетилетия. Което пък ни дава повод за следващи разговори. Много ви благодарим за участието в Healthy Morning. Благодаря ви за поканата. Благодарим ви. Ние продължаваме след малко. Останете с нас. Вие сте с Healthy Morning по единствената здравна телевизия у нас, Code Health TV. Здравейте отново. Продължаваме предаването с разговор с Светлана Тодорова, експерт развитие на партньорства в Фондация за нашите деца. Здравейте! Здравейте! Здравейте и добре дошли! Радвам се да бъда в студиото и благодаря за възможността, която предоставяте на Фондация за нашите деца. Ние също. Фондацията предоставя професионални и социални услуги за най-уязвимите деца в ранна възраст, чрез насърчаване на постоянните, сигурни и развиващи семейни отношения. Представете накратко Фондацията от ваше лице. Фондацията работи в България вече 29 години. Тя е наследник на две британски организации, които започват работата си тук през далечната 92 година. Това, в което всички ние в фондацията вярваме, е, че за всяко дете е нужно да бъде осигурена най-добрата възможна среда за неговото развитие, за неговото израстване като пълноценна личност, и тази среда е семейството. Всъщност фондацията работи за това да бъде повишено качеството на живот на децата в България, да бъдат преодолени рискови фактори за здравето и развитието на децата, както и за това детето да развие своя пълен потенциал по най-добрия начин. Най-добрата среда за това е семейството. Как го правим? Палитрата от услуги, която фондацията има, е много богата. Осигуряваме материална, социална, психологическа подкрепа на семейства с малки деца от 0 до 7 години, които преодоляват някаква тежка кризисна ситуация. Ситуация, която поставя детето в риск, в условия на неглижиране, и е възможно да се стигне до изоставяне. До майките сме още в родилните отделения. Един момент, който е изключително важен и критичен понякога, затова той е момент, в който майката се колебае дали ще се справи с трудностите на родителството, дали ще може сама да посрещне новото създание. За тази цел имаме сключени споразумения с няколко болници, най-големите родилни отделения в София и Пловдив, и наши екипи са там до 4 часа от установяване на рисков случай. Друго, което прави фондацията, това е да помага на деца с увреждания и трудности в развитието. Една много голяма група деца, и изключително важно е този проблем да бъде хванат, така да кажем, да бъде идентифициран още в най-ранната възраст, защото тогава може да бъде преодолян и е много по-лесно един дефицит да бъде компенсиран и да бъдат развити силните страни на детето. Работим още с приемни семейства, подбираме
учиме, обучаваме, подкрепяме приемни родители в грижата за деца, за които няма родителска грижа в момента. Работим с това да подготвяме кандидат-осиновители, кандидат-приемни семейства. И една от услугите ни, когато вече за детето няма други алтернативи, това е услугата ни детска къща, в която се грижим за 6 деца. Доскоро възрастовата граница беше от 0 до 3 години, сега я разширихме заради законови изисквания. Детската ни къща е дом, предоставя топлина, семеен уют на 6 деца от 0 до 7, които са в процес на изчакване да бъдат осиновени, да отидат в приемно семейство или при възможност да бъдат върнати в своите биологични семейства. Непрекъснато развиваме услугите си, непрекъснато надграждаме. През 2020-та, в края на годината, разкрихме комплекс за ранно детско развитие в София, в бившия дом за медико-социални грижи от 0 до 3 Света София, който обедини двата ни центъра за обществена подкрепа, центъра по приемна грижа, детската къща и дневния ни център. Сега тази година фокус е Пловдив. Ще ни разкажете за Пловдив. Преди това обаче казахте кои са целевите групи на фондацията. Предполагам, че има значение и на колко години са децата, както казахте, работите от 0 до 7. За това по какъв начин да се подходи към тях? Абсолютно има значение, защото самото развитие на детето е различно през различните периоди. 0 до 3 е една възраст, към която се прилагат различни интервенции от тези, които се прилагат от 3 до 7 години. Това е обусловено от самия етап в развитието на детето. Нашите специалисти са обучени именно в тези специфики, възрастови специфики. Най-важното за фондацията е да отчита индивидуалните особености на всяко дете. Не само възрастови, но и чисто поведенчески, чисто семейната му среда, за да може да предложи най-правилния начин за подкрепа на детето и съответно на неговото семейство. Как хората стигат до вас? Как ви намират? Хората ни намират най-често през отделите за закрила на детето. Това е една голяма група, с която работим. Работим в много тясно сътрудничество с община София и с община Пловдив. Това са двете локации, в които фондацията има изградени услуги. Друг начин да ни намират е през социалните ни мрежи, интернет средата, медийни участия, както в момента се случва, хората научават за услугите, които фондацията предоставя. Но едно от най-силните и най-показателните за качеството на услугите на фондацията неща е това, че всъщност потребители на нашите услуги, хора, които вече са били подпомогнати и вече са се възползвали по някакъв начин от подкрепата ни, реферират, разказват в своя кръг, на свои познати, които се обръщат за помощ към фондацията. И това е наистина много ценно за нас. Нека да поговорим за един от последните ви проекти. Вие вече го споменахте, комплекса за ранно детско развитие в Пловдив. Защо Пловдив и какво точно ще представлява този комплекс? Пловдив е всъщност града, от който започва да работи фондацията. Това е, там тя прави своите първи стъпки. Вече 11 години в Пловдив съществува центъра ни за обществена подкрепа, който в тази си форма вече 11 години съществува, който развиваме в тясно сътрудничество с здравните власти, с социалната система, с община Пловдив, разбира се. В Пловдив всъщност това, което обуславя необходимостта от един такъв комплекс за ранно детско развитие, всъщност са редица тенденции, които са в голяма степен тревожни. Например, това, че в Пловдив и в областта има идентифицирани над 1100 деца с трудности и проблеми в развитието. Това, че в бедност в България като цяло живеят над 40% от децата в риск от бедност и социално изключване. Всички тези деца са уязвими и наистина за тях липсват социални услуги в общността. В Пловдив този комплекс, който ще създадем, комплекс за ранно детско развитие, всъщност ще предоставя интегрирани услуги за това да се даде оптимално възможност за оптимално развитие на децата. Да се развиват те в една сигурна семейна среда
и реално да бъдат преодолени рисковете за тяхното здраве и за техния живот. Ще го направим в една емблематична сграда за Пловдив, за която така ще се радвам да ви разкажа повече. Това е домът за деца, лишени от родителска грижа Рада Киркович. Той е бил за деца от 7 до 18 години и всъщност се оказа най-старото в България сиропиталище, създадено още през далечната 1878 година. Защо избрахте това място? Чисто символично е много интересна връзката. Да, чисто символично това място е един обединител на цялото това, на цялата тази грижа за децата, в която можем да покажем едновременно миналото, настоящето чрез нашите услуги и бъдещето чрез това, което правим и иновативните услуги, които ще предоставяме там. Всъщност, два етажа от сградата ни даде община Пловдив, за да ги възродим, възстановим и да направим в тях комплекса си. Тези два етажа са целият трети и част от петия етаж. Там ще направим център, там ще бъде центъра ни за обществена подкрепа, сега съществуващия в Пловдив. Ще има център за ранно детско развитие. Т.е. това е иновативният елемент, който внасяме в комплекса. Той ще предоставя развитийни услуги за децата и семействата. Друг важен елемент е един обучителен център. Като за нас е изключително важно качеството на услугите, които се предоставят за децата. Той ще обучава както специалисти, които работят с деца, така ще обучава и кандидат-осиновители, кандидат-приемни семейства, ще предоставя и курсове за бъдещи родители, които така или иначе фондацията прави. И нещо друго много интересно, ще направим музейна експозиция, за да разкажем именно за миналото на този дом, като емблема на всъщност традиционната благотворителност и традиционната обединеност на пловдивската общност около детето като ценност. Като там искаме да покажем наистина първите социални работници, откъде е тръгнал дома, да разкажем историята за първите осиновявания, първите извеждания на деца от дома и на всички тези хора, които са вложили своето сърце в това децата да живеят в по-добра, пълноценна семейна среда. На колко деца помагате в момента в Пловдив и колко очаквате да нарасне техния брой след отварянето на комплекса? Ами в Пловдив в момента центъра ни работи с 800 деца годишно. Успяваме да помогнем на около 800 деца и семейства. Това е резултата ни за миналата година реално. Отваряйки този комплекс за ранно детско развитие, много се надяваме да удвоим този брой, защото потребност има, нужда от такива услуги има. Няма да бъдем фокусирани, това, което може би е интересно да ви кажа, че няма да бъдем фокусирани само в сградата като локация, а вече работят наши мобилни екипи, които в 8 общини в Пловдив, в сътрудничество с община Пловдив, предоставят мобилни услуги, защото проблем се оказва достъпа на децата и семействата, особено в по-малки населени места, в отдалечени места, достъпа до качествени социални услуги. Знаете, има села, в които дори елементарните здравни потребности на хората не са достатъчно добре покрити, пък какво говорим за качествени социални услуги. Няма да се ограничите само в град Пловдив. Няма да сме само в града. Тъй като говорим само в бъдеще време, кажете ни кога започна проекта и кога всъщност ще отвори врати този комплекс в цялостния си вид, така че да може да приема деца. Комплексът, нашата цел е той да бъде отворен в началото на лятото. Но това, което всъщност се случва в момента в тези помещения, там текат едни ремонтни дейности, които започнахме в началото на октомври. Започнахме ги благодарение на подкрепата на много социално отговорни компании в Пловдив и областта, към които се обърнахме с апел за подкрепа, защото помещенията, които получихме, не бяха в състояние, което да можем да използваме, за да влезем и да бъдат достатъчно функционални, пълноценни, за да може да се работи добре с деца и семейства в тях.
Ще ги преобразим благодарение на този ремонт. Ще имаме зали за групова работа с деца и семейства, зали за индивидуална консултация, ще има зали за рехабилитатор, за логопед, съответно зали за психомоторика, сензорна зала, офисните ни помещения, конферентната зала, която ще бъде всъщност нашия обучителен център и музейната експозиция, за която ви споменах. Кампанията, която започнахме за създаването на, за набиране на средства за ремонтните дейности, започна още през февруари. Започнахме с едно събитие, на което поканихме хора от общинските власти, от бизнес общността, дипломати, местни общественици в самите помещения, за да им покажем реално какво се случва, да им покажем реално в какво състояние са помещенията и да споделим с тях плановете и мечтите си за бъдещето на, на този комплекс. Така че от тогава стартирахме. Все още ли е в сила кампанията? Все още ли набирате средства? Да, кампанията все още е в сила и сега я активираме чрез две видеа, които всеки би могъл да види в социалните мрежи на Фондация за нашите деца. Всъщност това, което успяхме да направим от старта на кампанията, с множество срещи, с множество референции от приятели, фирми, наши съмишленици, е да постигнем сумата от 150 000 лева. Всъщност това е резултата до момента, но като цяло комплекса, за да добие тази функционалност и да стане тази пълноценна среда, от която имаме нужда, цялата стойност на ремонта е 330 000 лева. Тоест, ние вече сме стигнали половината. Нужна ни е подкрепата на пловдивската общност, към която апелираме, за да продължим напред и да бъде факт разкриването на комплекса в началото на лятото. Безплатни ли са услугите, които ще се предлагат в комплекса? Да, услугите, които предоставяме, са изцяло безплатни за децата и семействата в риск. Това са услуги, които реално могат да бъдат получени от всяко едно семейство с дете в съответната възрастова група. Чрез разкриването на комплекса, една от нашите основни идеи е да направим услугите за ранно детско развитие достъпни за по-широка общност от хора. Дори аз като родител, ако имам някакви притеснения, някакви колебания за развитието на моето дете, да мога да отида в комплекса, да потърся адекватна консултация, да получа подкрепа, за да бъда уверена в грижата за детето си в крайна сметка. Идеята е да осъзнаем, че родителството е един процес. Няма рецепта за правилно родителство и всеки един от нас се учи всеки ден. Няма нищо лошо в това да потърсиш подкрепа, да поискаш помощ от специалисти, за да можеш наистина да предоставиш най-добрата грижа за детето си и да му дадеш възможността да мечтае и да сбъдва мечтите си. Казахте, че търсите съдействие от пловдивската общност. По какъв начин се интегрира вашата дейност в държавната политика, свързана с децата в риск, и от държавните институции получихте ли помощ за доизграждането на този комплекс? Ами това, на което сме благодарни, е материалната база, която ни дава възможност наистина да разширим услугите си, защото мястото, на което се намира в момента центъра ни, вече е доста тясно за това, което искаме, за мащабите на нашите мечти, ако щете. Да, имаме подкрепата. Много, много сериозно работим с отдела за закрила на детето, много сериозно работим с общинските власти, така че самия факт, че имаме тези помещения, че са ни предоставени, за да развиваме там услугите си, за нас е едно доказателство за високата оценка, която Община Пловдив дава на работата на фондацията, на приноса за развитието на социалните услуги в областта и въобще за доверието, което сме изградили помежду си. Получаваме голяма подкрепа и разбиране, партнираме си много добре с здравни заведения. Споменах ви, че услугите ни по превенция на изоставяне на ново родените се осъществяват и директно в родилните отделения на най-големите болници в София и Пловдив. Сътрудничам си много сериозно и с училища и детски градини и това е една от основните програми, които са включени в комплекса ни за ранно детско развитие в Пловдив. Откъде черпите идеи за развитието на вашата кауза?
взаимствате ли опит от други държави? Разбира се, фондацията е отворена да се учи от всякъде, от всякакви възможности. Всъщност, основният капитал, това са хората. Ние много добре го съзнаваме и се влагат наистина много усилия в това нашите специалисти да имат достъп до информация за това какво става по света, какви са тенденциите в развитието на децата, особено в ранното детско развитие, което е тема в България отскоро, но в света има правени редица изследвания, които са наистина много дългогодишни, има 25 годишни изследвания, които показват дадена целева група при определени мерки, интервенции, какви резултати показва в развитието на децата. Така че нашите експерти биват насърчавани, имат наистина свободата да се учат, да експериментират, да предлагат нови идеи, за да бъде всичко в най-добрия интерес на детето и децата ни да получават най-доброто възможно. На финала един последен въпрос лично към вас. От колко години работите в фондацията? В фондацията работя от малко повече от 2 години. Като цяло в социалната сфера и в НПО сектора, който се грижи за деца и предоставя грижи за деца, работя от повече от 10 години, 13. И вече. Какво ви мотивира да продължавате? Това, че виждам резултата от работата си в очите на хората. Виждам как променяме средата всъщност, как чрез посланията, които отправяме и чрез всяка една малка стъпка, която фондацията прави, реално виждам как се случват нещата. Един хубав завършек на нашия разговор. Благодарим ви за него. Благодарим ви и успех в вашите благородни инициативи и каузи. Благодаря от сърце. Това беше Светлана Тодорова, експерт развитие на партньорство от Фондация за нашите деца. Това беше и финалът на Healthy Morning за днес. Не ни пропускайте и в следващото издание. Бъдете с нас, защото винаги ви показваме нещо различно и интересно. Приятен ден и бъдете здрави!